Седа. Това исках да питам. Аз съм те питал и друг път, обаче искам пак да ми го кажеш. Каква беше разликата, защото знам, че болшевиките са ползвали царските затвори. Една част от тях е била старите затвори от преди 9 септември. И ти си ходил и в едни и същи затвори по различно време, и преди 9 и след 9. Каква беше разликата между болшевишките и царските затвори? Гледай сега. Когато бех затвора, имаше на норище написано, имаш право на седмица един път на свиждане. Седмица един път на свиждане. На храна отвън в събота и някои други дни. Да се внася храна допълнително. Имаш право на разсотка из двора, из коридора и т.н. Всичко това беше написано на нонищи и се спазваше. При болшевиките такова нещо нямаше. Щом си анархист, айде вътре, без съд, без присъда и така. Разликата е там, че имаше някакви правила при ония. Произвола пълен. Нямаше такъв произвол, както при болшевиките. Болшевиките не може и сравняваш с нищо, да момче. Те беха най-големото страшилище за хората. Добре, това... аз днеска си говорих даже с някакви хора, че идвам насам. Не са анархисти, не познават историите и питат добре за какво са ги съдили. Вас някой съдил ли ви за нещо, за да държи затворите или ви вкарваха вътре? Никой на никого нищо не обясня. Съда е това, че ти си анархист. Виж, това ти е съда. И си вътре. Вкараха няколко стотина, над 6-700 души анархисти в това. Без съд, без присъда. А какво искаха от тези хора? Кое? Какво искаха от вас, нали? Ти си анархист, вкарата затвора, тормоз, ангария и какво искат накрая? Искаха да... Първо да капитулираш. Ако капитулираш, ще те пуснат. Да отиш да кажеш, аз не съм анархист, отричам се. Не само това, ами... Да им станеш едоносни, да докажеш, че си им станал верен. В смисъл, че... Абе, просто е доросче да станеш. Да. И тогава може би да те остава. А те сигурно като ги направят доносници още известно време, пак ги държат затвора, докато се докажат. Да. Просто... държаха хората, докато капитулират. Сега... Как да кажа... До 54-та година, когато стана невъзможно да ни държат повече, стояхме в това. А защо стана невъзможно? Ами сигурно от някакви външни обстоятелства. Намираха им кусур на комунистите. Ох. Да, то на вас никой не ви се отчита. Пуснали са навънка в един момент. Умори ли са? Ако искаш, не се съм съмурил, ами ще викат, не знам откъде да започна. Що за нас беше най-тежкото, когато фашисти и болшевики станаха съюз Рибентроп-Молотов. Тогава за нас беше най-опасно, защото комунистите не ги преследва никой за нищо. А нас за най-малки неща полицията ни преследваше. Затова ти казах, че през това време имаше тук процес против анархистите. Си установил Дупница, Перник и София. Аз говоря за този югозападния край, където съм бил. Сега из другите части на България не знам, че имаше Казанлъжка, нещо там, Казанлъжко. Знам, че имаше и на други места някакви процеси, но
не съм следял нещата отблизо, както тук от, в нашия район, регион или как го кажат, да. Юго-Западния съюз, така го казваме, Юго-Западния съюз. А ви като, като я правихте тази пропаганда, нали, когато ти си ставал анархист, значи още първите години, нали, преди това е имало едно друго поколение, които са правили ексове, чети са вадили в Балкана. Тия неща говориха ли са... Слушай сега, анархизма в, в България е внесен от Русия, както казват някои. Първият български анархист, господин, е Христо Ботев. Mm-hmm. Защото всичко, което е написано в него, мисли анархизма в него. Всека власт се заговори с заклятие свободата на народа. Това е, как казал, пак Ботев бе, и ние имаме пълно право да, да кажем заедно с Прудона, че всека власт е загуба и със заклятие срещу свободата на народа. Това е как си. Заедно с кого да кажа? Заедно с... Пруда, а не кажа заедно с Маркс и нещо. Да. По това всичко може да съдиш, че той си е бил чест анархист. После след Ботев. Беше ми много интересно, когато мен, да кажем, от моето село и някои други такива, ни вкараха в концлагерите. Как се справяха с останалите анархисти навън, дето да. Например, в нашата село 4 сва. Ние бяхме към 15 човека анархисти. 15 младежи. Трима възрастни имаше анархисти, които не бяха и в село. Останалото бяха все младежи. И сега, когато мен ме бутнаха вече в, в концлагера, на останалите почват. Например, отиват при Любен Любанов, един младеж, който следва за инженер. Отиват при него. Слушай бе, момче, баща ти е офицер, ти е анархиста, кой ще ти даде на тебе социалистическо предприятие да, да командваш? Или се отказа, или айде при Наков. Мен ме беха заявили заплашено. Така че всички останали младежи ги привикаха тук в областното управление в Перник от това и го обработват по някой ден и друг и дигнаха ръка. Най-ми беше интересно, имаше двама братя, и Йордан и Пехи му викахме, и Стефан, двама братя, много добри момчета, анархисти. И понеже този Йордан, дето така, имаше несполучлив брак и се беше малко пропил. Та му викаха Гавазата, най-най-най Гаваза, коя е. Ние не знам. Викаха му Гавазата. А какво е Гаваза? Гаваза, дето те чера кията. Да. Идва при него и ми казват, слушай момче, обръсни се, изми се, обръсни се хубавите дрехи и утре си учител. Тука. А на брат му каза, минава в София или къде си, му дава някакъв адрес. Просто тръгват от, от един на друг, просто тия момчета да ги откажат от анархизма. Имаше едно кирше на, на попа син. Него, понеже той не се предавал, обвиниха го, че искал да бега.
през границата, дадам му 4-5 години да го докарава обелена. Един друг каза се Богдан Алексов. Води група, понеже той завършил Радомирския техникум. Та правят тук и Перник някакви жици опъват. И момчетата недоволствали и него го хващат, а бе ти казва, кой ти даде да командваш група, прибиват го от бой и... Но това полицията, милицията. И бе в полицията, в Перничката. Но това след 9 септември. Име, така преди 9 септември, а бе след 9 септември всичко става това. И то се беше писал за коми, за да вадови, само да бега тука. И там погина някъде. Питам го един Георги Кирилов, се казваше. Викам ти, защо се предаде? Понеже аз след... като си излезох от затвора и от лагеря, просто попикаям и да видя кой за какво се е предал. С риск някой да ме донесе, разбираш, от пага. Но въпреки това аз не се страхувах, одех от това. И отивам при един Георги Кирилов. Викам, Георги, защо капитулира? Каза, на тебе ти е лесна работата. Ти си без образование. Една лопата и всекъде ще намериш работа. А той не може да държи лопата. Всекъде ще намеря. А ние, каза учените, какъв учен си бе ти бе? Що не скъса дипломата, викам, що ми искаш да си? Лесно ти било на ти. Абе, майк се, на моята работа била дълго лесна само с лопатата. Викам, има сега, викам, приемат работа, жеп е поддържане, веднага да можеш да почнеш работа. Хайде, тръгва се с мен. И това, лесно ти е, кажа за тебе, ти си без образование. А ти значи като... А ние учените, каза. Искам да кажа, аз ходих от човек на човек, просто да питам кой за кого е капитулирал, как е капитулирал, разбираш. Имаше ли такива деца казват, че от страх? Кое? Имаше ли такива деца казваха, че от страх? Да си признават, че от страх са капитулирали. Ами, повечето обработени от страх. Но плаши. Питам го сега един, който... утре си учител там, пращат го учител. След това го направиха кмет на това, на Ковачевци. И нали, на Ковачевци по случай празника на Георги Димитров, 2 юни или беше там, какво беше, отидох на събор и първата ти работа беше да го намеря него. Отидох в това под общината там, където има една постройка и там две жени, гледам, растят, слагат прибори за лове, да чакат гости и го открих там в една сега. Викам, човек, викам, защо капитулира? И за да ми обяснява. Немах, каза, немах начин, каза, на капитулирам. И сега, викам, като кмет, какво? Еми, че си изгледам заплатата, каза и толкова. Така че, ходил съм почти при всички, които са капитулирали. И защо? Просто не е така. Да разбера кой. На този го викаха на Любен Любенов. Абе, тебе казах, баща ти офицер, царски, ти каза анархист,
и завършваш сега инженерство, кой ще ти даде на тебе работа да ръководиш социалистическо предприятие?